Здравейте, аз съм ShadowHexx и както виждате днес играме GTA 5 Single Player и се надявам да сте готови за следващото ревю на един много готин мод. Модът е свързан с електричество и по-точен да бъда човекът електричество или нещо подобно. За да го активираме този мод, трябва да натиснем нулата на numpad-а. Ето така. С другата нула не става, така че трябва да имате numpad на клавиатурата задължително или че сте рип. И давате Toggle Electric Man и ви се включва ето това. Имате Force Field, може да си го изключите и да го изключвате. Ultimate Energy, но предполагам, че по-готино е да го изключиме, за да ни се хаби. Punch Type, Teleport Punch, Force Punch и да, това са двата вида. Ние ще го направим на Teleport Punch. И сега само да погледна, защото така и не успях да запомня контролите, тук съм си ги заснимал, така. С ето ни е Main Shockwave, така, да го пробваме. Аз между другото за първ път го пробвам, не съм го правил до сега, така че не знам какво ще стане, ядвиме. Само видях снимките. Охо, виждате, електричеството в ръцете ми просто. Уау, супер готино, нали? Така. Изпържих я. Мале, направих една кайма. Стой тук! Дарт Вейдър е тук! Ще ви унищожа! Всички до един колата! Колко съм силен! Свършва ми енергията! Чайте! Ще си включил Ultimate Energy, защото иначе така свършва. Кой бяга? Чакайте. Тук е Господ и ще ви унищожа с моите светкавици. Зевс! Така. Не забравяйте, че имаме и още една атака. Опа. Стой тука. О! Назад! What? The fuck? Я да видя това на first person как изглежда. На first person не е толкова яко. Така, следващата атака ни е с R бутона, който е Force Punch. Та гледайте сега какво са, гледайте. Това е много готино, защото може да се телепортате и за NPC-та, то ви се локва. Един вид, локваме си този таргет и избираме го него, е така. Служи с ми с геца. Бум! Аз не мога да се управлявам докато съм такъв. 6D готино да стана на такова и да се управлявам. Но за жалост не мога. Бум! Бич! Гера, мале, бич! А я ме на фърст пръст, вижда ли си светкавицата? Я. Не, на фърст пръст съм просто изчезвам. Но мисля, че това е супер готино. Айде, не иска да ми се локне таргета. Бум! Бум! Аааа, префърлих зграда, даже качиката. Ебе, ти колко пъти ще дойш, бе? Е ти ли писна да идваш, а? Е ти ли писна? Така, да видим сега каква друга атака имаме. Имаме... Може да взимаме електричество от превозно средство, което не го знаех. Така, дайте да си изхъбим енергията, просто и така. Просто да си изхъбим енергията. Изчезвай от тука, казах! Изчезвай! Така, давай, хаби. Ама трябва да има и коли наоколо! А, добре, мога и... Така, и гледай сега! Как ме така? С те бутона! Взехме електричеството, давайте не такова! И тя се взривява! Това е супер готино, един вид я изтощаваме и направо я унищожаваме. Та е вздивена, или поне не ми дава да взема енергия от нея. А мога! Бум! Кажете ми това, ако не е готино, просто ми кажете. Това е бааа тякото. И после само бум, бич! Седиме и бум! Комбо ломбо, ако еш кайте. Бум! Етапа се вздиви. Тир! От него би трябвало повече енергия да изцеда. Агро! Фак! Нека съм обаче безсмъртен, че така имам проблеми с кръвта. Следва, явим имаме нещо друго. С джетно мога да случваме атаката,
пул, което значи, че така го дърпам към нас! Което е до някъде готино, до някъде тъпо, защото ни блъска. Ама човек не може да дърпам, само... Ох. Изчезва тука. Така. След като имаме пул, имаме експлоуд. Това си е нашето и да, това са май, да. А не, пуш. Пуш, пул и експлоуд. Добре. Телепорт пънч, имаме и форс пънч. Така, ето го форс пънча. Чакайте, what? Не трябваше ли форс пънча да не става? Не знам. Това ми е нещо объркано. И с кюто имаме някакъв... А, ето го! О, да! Ето го! Аз съм ток! Пушичките. Хопа! Това ми напомня... Оф, падам в храстите... Напомня ми на една игра на PlayStation, дето я има. Само че не мога да се сета как се казваше. Second Sun беше май. Да, обаче първото име май негата не беше така. Добре, след тая няма значение. Включваме си ултимейта. И... Да отидеме. Принцип, дошеш да е по-готин, ако може да се движа само по стълбовете, така по жичките. А така свободно движене, нали, не кой знае колко интересно. Плюс, че не ми хаби енергия, дори да се изключа това за ултимейта. Моля, минам през карта. Обаче не мога да спра. Не мога да спра, това постоянно се движи. Това е адски готино. И така сега, ако мога да правя демидж на това. Мога да правя демидж? Мога! Ооо, той е мод е господ просто, той е мод е господ. Това е много готино. Така, мога да смена даже и това. Пуш. I will push you till the end of the world. Бягай! Мога и да ги дърпам. Ама как да ги дърпам? По-точно не знам, защото аз назад не мога да вървя. Добре, време да отидеме на Maze Bank-а. А какво ще стане, ако влеземе в него, а? Я видим какво има вътре в Maze Bank-а. Вече не знам. Просто вижте са. Ако искате, може да си направите така. Хоп! И вече сте вътре в Maze Bank-а. Освен това, можете и в другите сгради да направите така. Това не го знаех, много готино. Тук обаче предполагам, че... what the fuck? Паднах някъде. Трябва да намерите сгради, дето имат отдолу нещо така, дето нямат нищо... Падате под земята, както виждате. Ето тук имате нещо. Али не, кой знае колко е интересно, но просто мога да разгледате. И всичките сгради. Maze Bank-а би трябвало да има. Аз минах ли през него? Нямам идея. Ай, минах. Но трябваше да има още нещо. Не ми се вярваше да бъде само това. Мале, какво ще кажете да влеземе в балона? Вау! Супер идея. Я. Ох, нещо. Ох, пада ми, бе! Ей. Я. Не става. Балона изчезна. What? Когато се опитате да влезете в балона, той изчезва. Найс бък. Да, супер. Добре, да отидеме на Maze Bank-а. Мале, дали от хеликоптера ще успя да изцеда енергията? Ела тук, ела. Те. Не мога да те хвана. Не знам, но мога да те унищожи иначе. Ох, къде те засилих? Ела тук, бе. Ела, бе. Ела тук, бе. Аз съм твоят господар. Не угасвай, угасна. Стой, ела. Ще кацнеш тук. Ти чули ме какво ти говоря, бе? Живи и здрави, жив съм. Така, ето го и хеликоптерът. Ела тука, my friend. Ела. The fuck? Да, те хората се плащат от мене, много ясно, иначе... Какво друго остава? Еми хората...
Това викам да е всичко, този клип вече няма какво друго, видяхте, показах ви абсолютно всичко, който иска, може да си го изтегля и да се забавлява. Отново повтарям, ще сложа линк в описанието, но като предния път, както забравих, може да забравя и сега, така че ако го няма, мога да видите след един ден, вече ще го има 100%, просто много често се получава така, че да кача мода и да забравя, защото аз го снимам сега, когато е на обяд и го качвам вечерта, защото сега имам друга работа и понякога се случва, не, понякога доста често се случва да забравя да сложа линка мода, така че съжалявам, ако пак се повтори този номер, надявам се да ме разберете и все пак това ще бъде всичко това ревю, надявам се може да ви хареса, лайк, така мога да харесате клипа, да оставите по ни коментар и да се молите за моят канал, здравейте всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип, чао!